Уважаеми господин кмет, уважаеми заместник кметове, уважаеми колеги общински съветници, медии, заседанието на Общински съвет Търговище е свикано на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. На заседанието присъстват общо 30 общински съветници. Налице е необходимия кворум, поради което откривам днешното заседание. Уважаеми колеги, предлагам заседанието на Общински съвет Търговище да се предава директно по общинската кабелна радиомрежа и излъчва онлайн в интернет сайта на Община Търговище. Моля да гласуваме това мое предложение. Гласуваме с вдигане на ръка. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30. Против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви, колеги. Уважаеми колеги, всички сте запознати с предварително обявения дневен ред. И имате ли други предложения за допълнения и промени по дневния ред? Доктор Димитров, заповядайте. Госпожо председател, уважаеми дами и господа общински съветници, имаме две докладни допълнителни. Едната докладна е избиране на временно изпълняващи длъжността кметове на кметства на Кралево и Острец, а другата докладна е кандидатстване с проектно предложение и осигуряване на устойчивост на проект социално включване на лицата с психични устройства и с интелектуални затруднения по оперативна програма развитие на човешки ресурси 2014-2020 година. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Имате ли други предложения по дневния ред? Не виждам. Колеги, да гласуваме направените предложения за включване на нови точки в дневния ред. Гласуваме новата докладна записка, предложена от доктор Димитров. Избиране на временно изпълняващи длъжността кметове на кметства на Кралево и Острец. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 19, моля да гласува с вдигане на ръка. Режим на гласуване. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Благодаря ви. Гласуваме следващата докладна записка, предложена от доктор Димитров. Кандидатстване с проектно предложение, осигуряване на устойчивост на проект, социално включване на лица с психични разстройства, с интелектуални затруднения по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020 година. Който е съгласен тази точка да влезе в дневния ред под номер 20, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 30, гласували за 30, против и въздържали се няма. Предложението се приема. Колеги, подлагам на гласуване целия дневен ред, който е съгласен с проекта за дневен ред с направените допълнения към него. Да стане дневен ред на днешното заседание, моля да гласува. Режим на гласуване. Гласували общо 30, гласували за 30, против и въздържали се няма. Дневният ред се приема. Благодаря ви. Преминаваме към първа точка от дневния ред, а именно промени по бюджета на Община Търговище за 2020 година. Давам думата на доктор Дарин Димитров, кмет на Общината. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, с настоящата докладна ви предлагам да бъдат извършени промени по бюджета на Община Търговище за 2020 година. Предвид възникнала необходимост от закупуване на трактор, комплект с гребло и мулчер за ОПБКС, който ще бъде използван за зимно поддържане и снегопочистване на общинските пътища и във връзка с това е необходимо да бъдат извършени промени по бюджета на Община Търговище в размер на 195 540 лева. Предвид гореизложеното, предлагам Общинския съвет да вземе решение за промените на бюджета. Няма да изчитам цялата докладна. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, преди днешното заседание на Общинския съвет заседаваха 4 постоянни комисии. Давам думата на господин Тахир Тахиров, председател на постоянна комисия икономическа политика, който ще докладва становището на комисията. Заповядайте, господин Тахиров. У
Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, заместник кмета, скъпи колеги, вчера от 14 часа точно в тази зала се проведе заседание на Комисията по икономическа политика. От 11 членове присъстваха 11. Бяха разгледани точка от 1 до 10, 18 и новата точка 20, която беше докладвана. Всички точки бяха подкрепени с мнозинство. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Тахиров. Давам думата на господин Сунай Хасанов, председател на Постоянна комисия законност и установяване на конфликт на интереси, който ще докладва становището на комисията. Заповядайте, господин Хасанов. Уважаема госпожо председател, господин кмет, колеги, вчера в тази зала беше проведено заседанието на Комисията по законност и установяване на конфликт на интереси. Бяха разгледани по закон всички точки. Съответно, бяха приети. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Хасанов. Давам думата на господин Венцислав Илиев, председател на Постоянна комисия териториално селищно устройство, да докладва становището на комисията. Заповядайте. Благодаря, уважаеми господин председател. Уважаеми господин кметия, вчера в тази зала се проведе комисия ТСЛУ. Присъстваха от 7 съветника 6. Бяха разгледани докладните 11, 12, 13, 14 и 15. Бяха подкрепени, с което се изчерпи дневния ред. Благодаря. Благодаря ви, господин Илиев. Давам думата на госпожа Сюзан Мехмедова, заместник-председател на Постоянната комисия здравеопазване и социална политика, която ще докладва становището на комисията. Заповядайте. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, уважаеми колеги, вчера в тази зала беше заседава Комисията по здравеопазване и социална политика. От общо 7 члена на комисията присъстваха 7. Разгледани бяха точка 16 и 17 от дневния ред и двете докладни бяха приети с пълно мнозинство. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Мехмедова. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения по представената докладна записка от доктор Димитров. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Докладната се гласува поименно. За това ще зачитам имената ви. Ще моля ясно да произнасяте за, против или въздържали се. Започваме. Актер Шакирова. Алдин Топалов. Анета Куманова. Да. Борис Димитров. Да. Бюлян Бейтула. Да. Венцислав Илиев. Да. Весела Василева. Да. Гергана Цонева. Да. Дарина Костова. Да. Десислава Петрова. Да. Димчо Димов отсъства. Диан Дечев. Да. Емине Якубова. За. Илия Илиев. Да. Ипек Юсуфова. Да. Мария Николова. Младен Мехмедов отсъства. Никола Найденов. Да. Петър Илиев. Да. Пламен Белколев отсъства. Светослав Стефанов. Да. Сейхан Салиев. Да. Синан Самиев. Да. Сунай Хасанов. Да. Сюзан Мехмедова. Да. Танер Ахмедов. Да. Таня Станкова. Да. Тахир Тахиров. Да. Теодора Маринова. Да. Тихомир Боев. Да. Турхан Хаджи Ибрямолу. Да. Хамди Илязов. Да. Христо Стойнев. Да. Гласували общо 30 общински съветници. Гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща точка, втора от дневния ред, а именно одобряване на бюджетна прогноза на постъпленията от местни приходи и на разходите за местни дейности за периода 2021-2023 година на община Търговище. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Относно одобряване на бюджетна прогноза на постъпления от местни приходи и на разходите за местни дейности за периода 2021-2023 година на община Търговище с решение 64 на Министерския съвет от 31 януари за бюджетната процедура за 2021 година и писмо на Министерството на финансите, указание
за подготовка представянето на бюджетни прогнози на първостепенни разпоредители с бюджет за периода 2021-2023 година стартира бюджетната процедура за 2021 година. И според Закона за публичните финанси, кметът на общината разработва бюджетна прогноза на общината за местни дейности за следващите 3 години. Общинският съвет, при спазване изискванията на Закона за публичните финанси, одобрява прогнозата. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате ли въпроси, мнения? Вчера говорихме, че ще има ясна прогноза, така че... Точно така. По-различна от тази най-вероятно. Тригодишната бюджетна прогноза, която не е окончателна, през есента ще има и друга. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Преминаваме към гласуване. Режим на гласуване. 11. Гласували общо 30. Гласували за са 30. Против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към трета точка от дневния ред. Приемане на наредба за определянето и администрирането на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище. Отново докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, една от причините за приемането на наредбата за определяне и администриране на местните такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище е привеждането в съответствие на услугите, предоставени от общинска администрация с тези изработени в регистъра на услугите в интегрираната информационна система на държавната администрация. По този начин се постига изпълнение на изискванията, предвидени в наредбата за административния регистър и хармонизиране с наименованията и съдържанието на услугите, предоставени от всички общински администрации в страната, което пък е предпоставка за въвеждане на електронно управление. Извършен е анализ на услугите и те са приведени в съответствие с регистъра на услугите. В резултат на приключилите процеси на актуализация, по дирекции и представени актуални списъци с услуги, същите са отразени в проекта на наредбата и приложенията към нея. Няма да чета цялата докладна. Вие сте запознати с промените в общи линии. Основното е, че такса смет не се променя, актуализирани са само някои, които са свързани с законови промени. Така че нямаме нови цени по принцип в тази наредба. Така, ако имате въпроси, ще отговорим на въпросите. Колеги, на 23 март 2020 година до Общински съвет Търговище постъпи становище от Маринела Йорданова относно обществена консултация, проект на наредба за местните такси и цени на услуги и права на територията на община Търговище. Становището е предоставено на кмета на община Търговище, както и на членовете на постоянна комисия законност и установяване на конфликт на интереси. В тази връзка, доктор Димитров, да помоля първо вашата справка и становище. Да. По постъпилото. За постъпили мнения, благодаря. Становище е предложение във връзка с проект на наредба за определяне и администриране на местни такси, цени на услуги и права на територията на община Търговище. Настоящата справка е изготвена съобразно разпоредбите на член 26, алинея 5 от Закона за нормативните актове. Постъпило е едно становище по проекта на наредбата с входящ номер 94-00989 от 23 март 2020 година от госпожа Маринела Йорданова, град Търговище. Считам изложеното становище на госпожа Йорданова за неоснователно поради следното. На основание член 26 и член 28 от Закона за нормативните актове, проектът на наредбата заедно с мотивите към него са публикувани на интернет страницата на община Търговище и портала за обществени консултации на 24 февруари 2020 година. В селата на община Търговище функционират две детски градини, детска градина 1 юни село Руец и детска градина 1 юни село Макрополско, както и 10 броя групи към детските градини в град Търговище. Предвид намаления брой на децата в групите, тези институции получават допълнително финансиране по формулата за разпределение на делегираните бюджети, утвърдени на основание заповед на кмета на община Търговище. Посочените детски градини и групите, функциониращи в селата, са обхванати деца от семейства, в които родителите са с предимно нисък образователен статус, сезонна трудова заетост и ограничени финансови средства. Това поставя децата на тези семейства в риск от непосещаване на детска градина, социална изолация и липса на мотивация за активно включване
в образователния процес, предвид което е предвидена по-ниска такса за присъствен ден. Действително, член 67 от Закона за местните данъци и такси се предвижда различен начин за определяне на такса битови отпадъци от сегашния, като са предвидени нови основи за определяне на размера на таксата, но същите влизат в сила от 1 януари 2022 година. В настоящия проект на наредбата няма промяна в начина на определяне размера на таксата в сравнение на 2019 година. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, както споменах, становището беше разпределено за разглеждане и се разгледа на Комисия законност и установяване на конфликт на интереси. Каня госпожа Гергана Цонева да представи становището на Постоянна комисия законност и установяване на конфликт на интереси. Заповядайте, имате думата. Госпожо председател, уважаеми доктор Димитров, уважаеми колеги, нашата комисия има председател и това е господин Сунай Хасанов и аз считам, че е редно в настоящия случай той да изложи становището на нашата комисия. Аз много държа да бъде спазван реда в Общинския съвет и поради това му давам моята дума. Така че, моля, не сме говорили за... Не съм получавала такова пълномощно. Аз държа... Колеги, моля да не влизате в... Да. Така, смятам, че е редно да се спазва реда и правилника за работа на Общинския съвет, тъй като господин Хасанов е в залата, той присъства вчера на заседанието на комисията. Не считам за редно аз да изземам неговите функции. Благодаря. Благодаря ви, госпожо Цонева. Господин Хасанов беше казал... Вие да представите. Заповядайте, господин Хасанов. Госпожо председател, уважаеми господин кмет, колеги, постъпило е становище аналогично от предното, по което изразих мнение. Читам, че формално, нормативно, колежката Мариан Динева има основания да изложи становището, но то не може да бъде, както предния път казах, то не може да бъде обективирано и заради това смятам още един път, че решението на общината, обективирана под формата на допълнение на кмета, е правилно и ние ще го подкрепим. Това е становището общо взето на комисията. Сега искам да взема, ако ми разрешите, госпожо председател, ще отнема възможно най-кратко време предвид обстановката. Вземам думата по повод на обращението на група съветници от КЕРП, относно казаното от мен по идентично становище на госпожа Маринела Динева предния път. Останах дълбоко учуден от обращението на група съветници от КЕРП. Не можах, за мен остана тайна какво колегите не са разбрали. Тук пред мен е изказването ми от продолния протокол. Насякъде в изказването ми съм споменал думичките считам, смятам и мисля, което е първо лице единствено число. Никъде не съм споменавал считаме, смятаме и мислиме, което е трето лице множествено число. Елементарно нещо е това. Изразявам собствено мнение, съм изразил тогава. На базата на това са ми вменили 1 000 000 нарушения, като само зачитам, уважаеми колеги. Не знам дали сте чели обращението. Считаме за недопустимо подобно нарушение на правилника, нарушава правилата на правилата, дезинформира останалите общински съветници. Едва ли не съм ги подтикнал към вземането на грешни решения. Аз едва ли по друг начин щяхте да гласувате. Или сте заблудени от мене, че и на базата на това сте формирали грешно решение. Аз така го възприемам това нещо. В изказването ми няма грам антагонизъм. Не мога, може би щяхте да вземете различно решение. Няма че да подкрепите кмета тогава. Аз смятам, че кмета е прав и заради това го подкрепя. Ако кмета не е прав, би го казал от тук. Излично драматизиране и надежаване на обстановката, преиграване на това. Или се търсят формални основания, за да бъде направено това. Каква е скритата цел, аз не мога да разбирам това нещо. Аз лично очаквам
Извинявай, колега, не сме разбрали за какво става въпрос. Прегледайте подробния протокол още един път. Никога не съм си позволявал да взема становище на комисията, без да сме го обсъдили в комисия. Изразявам лично мнение. И накрая това, което не ми харесва, е завършва с един така много менторски тон, който казва, моля това втори път да не се повтаря. Кое? Да си казвам мнението ли? Цензура ли налагате на Общински съвет на изказване? Това е от мен. Благодаря. Благодаря ви, господин Хасанов. Колеги, имате думата? Да, заповядайте, госпожо Цонева. Като гледам как ходи. Уважаема госпожо председател, доктор Димитров, колеги, на заседанието, на предишното заседание на Общинския съвет, на сесията, господин Хасанов изрази мнение на комисията и това не е само мое мнение, така е вписано и в протокола от предишното заседание. Всички знаете, че правилото е следното. Комисиите заседават по постъпилите докладни, формират мнение, което след това се докладва на сесия. Точно по същия начин постъпихме и днес. Така постъпваме всеки път. И както днес председателите на комисии докладваха становищата на комисиите, по същия начин на предното заседание господин Хасанов докладва становище на нашата комисия. Разбира се, че толерирам аз лично всяко лично мнение на колега. В никакъв случай не става въпрос за налагане на цензура. Но аз и моите колеги от ГЕРБ в комисията много държим правилата в Общинския съвет да бъдат спазвани. Това са елементарни правила. Когато някой докладва мнение на комисия и становище на комисия, комисията трябва да е заседавала по този въпрос. Трябва да го е обсъдила и да е приела едно единно становище, което след това се съобщава пред всички вас тук. В конкретния случай такова заседание не беше проведено по този въпрос. Не става въпрос за това, че ние като общински съветници не искаме да подкрепим докладната на кмета. Напротив, със своя вот ние сме я подкрепили, защото смятаме, че тя е правилна и че следва да бъде взето такова решение. Единственото ни възражение беше за процедурата. Първо, че такова едно лично мнение, представено като мнение на комисията, подвежда останалите общински съветници. Второ, то е неуважение към останалите членове на комисията, защото все пак ние се събираме всички за това, за да изразим своето мнение. И освен всичко друго, но на първо място, то представлява нарушение на правилник. Единственото ни желание беше да се спазват правилата и етиката в Общинския съвет. Затова ние приехме това обръщение. Сигурна съм във вашите добри намерения, господин Хасанов, никога не съм ги подлагала под съмнение, но пак казвам, считаме, че правилата трябва да се спазват. Благодаря. Заповядайте, господин Хасанов. Виждате, че имаме казус, който е провокиран от постоянна комисия законност и установява на конфликт на интереси и не е по докладната, но айде още малко търпение, колеги. Моля ви по-конкретно. Аз предложих на вниманието подробния протокол, в който съм обяснил кое мнение изразявам. Не мога да въздействам върху възприятията на когото и да било, как той възприема, като опасност за правилата или като неглижиране на правилата. Смятам, мисля, считам, съм казал в протокола си. Ако това чисто формално е търсене на повод, това цялото преиграване и драматизиране за спирането на работата на комисията, тогава окей. Но няма нищо такова, което твърдите. Това как сте възприели ви определени факти и обстоятелства си е ваша работа. Имате правото и на обращението. Но ви казвам, че то не е състоятелно в момента обращението ви. Абсолютно не е състоятелно. То напротив спира на добрата работа на комисия, на общински съвет.
и пречи на гражданите. Това е от мен. Благодаря. Уважаеми колеги, от Постоянна комисия законност и установяване на конфликт на интереси, предлагам да проведете едно заседание, където да седнете всички заедно и да разгледате подробния протокол от проведеното заседание и да стигнете до едно общо, надявам се, разумно и добро мнение. Сега, колеги, имате думата за... Господин Тахиров, надявам се по докладната. Не сте от Постоянна комисия законност и установяване конфликт на интереси? Добре. Уважаема госпожо председател, уважаеми господин кмет, ако си спомняте на предходната комисия, аз бях председателстващ на двете комисии. И издадах, ако се върнете в протокола, двете комисии ги водих аз. Така. И тогава докладах становището на двете комисии. Това искам само да уточня. След това, каква е дадена думата точно по конкретния казус, аз това исках да уточня, че аз председателствах и аз становище на двете комисии от тази трибуна. Благодаря ви. Разбрахме, ви също сте виновен. Добре. Да, добре, разбрахме още един виновен. Ами, колеги, да си дойдем на точката тогава по наредбата. Имат ли някой да изрази мнение, предложение, допълнение по наредбата, по становището на Маринела Йорданова или по изказаното становище от доктор Димитров или от председателя на комисията по законност установяван конфликт на интереси? Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Тогава режим на гласуваме за. Гласували? За 28. Гласуваме против? Няма. Въздържали се? Решението за наредбата се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към четвърта точка от дневния ред. Прекратяване на договор номер D-KN-6 от 29.07.2014 година за предоставяне на концесия за услуга върху обект публична общинска собственост язовир Божурка, село Божурка, община Търговище. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Все пак дебатите бяха интересни. Няма лошо, ние сме общински съвет. Така е. И добронамерени най-вече. Жив организъм. Така, по отношение прекратяване на договор за предоставяне на концесия за услуга върху обект публична държавна собственост, язовир Божурка, село Божурка, община Търговище, предлагаме ви решение на Общинския съвет за прекратяване на концесията на язовир Божурка. Това е по молба на концесионера. Благодаря. Колеги, имате думата по така представената докладна записка за прекратяването на концесията. Има ли желаещи да вземат отношение? Не виждам. Ако няма, гласуваме поименно. Актер Шакирова. Да. Алдин Топалов. Да. Анета Куманова. Да. Борис Димитров. Да. Бюлен Бейтула. Да. Венцислав Илиев. Да. Весела Василева. Да. Гергана Цонева. Да. Дарина Костова. Да. Десислава Петрова. Да. Димчо Димов отсъства. Диан Дечев. Да. Емине Якубова за. Илия Илиев. Ипек Юсуфова, да. Мария Николова, да. Мехмет Младенов отсъства, Никола Найденов, да. Петър Илиев, да. Пламен Белколев отсъства, Светослав Стефанов, да. Сейхан Салиев, да. Синан Самиев, да. Сунай Хасанов, да. Сузан Мехмедова, да. Танер Ахмедов, да. Таня Станкова, да. Тахир Тахиров, да. Теодора Маринова, Тихомир Боев, да. Турхан Хаджи Брямало, да. Хамди Илязов, да. Христо Стойнев, да. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща пета точка от дневния ред, а именно участие на община Търговище във фонд Общинска солидарност, целева дейност към Националното сдружение на общините в Република България. Докладва доктор Димитров. Заповядайте, имате думата. Благодаря ви, госпожо председател. Става въпрос за участие на община Търговище във фонд Общинска солидарност, която е целева дейност на Националното сдружение на общините в Република България. Целта на фонда е чрез междуобщинска подкрепа пострадалите общини да бъдат подпомогнати финансово за разплащане именно на тези разходи, без да се
замества съществуваща държавна политика на подпомагане. С функционирането на фонда постепенно ще се акумулират по-значителни средства за първоначална реакция на общините. Ежегодната ни вноска е в размер на 3000 лева. Справим всяка година. Моля да подкрепите докладната. Благодаря ви, доктор Димитров. Имате думата, колеги, за въпроси, мнения по пета точка от дневния ред. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Преминаваме към гласуване с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11. Гласували за 30. Общо са 30 общинските съветници, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви. Шеста точка от дневния ред. Сключване на договор с фонд ФЛАГ за органите на местно самоуправление в България, ФЛАГ ЕАД, за поемане на краткосрочен дълг по проект Алтернатива за живот по договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ номер BG16RFOP001-5.002-0019-C01 от 18 януари 2019 година по процедура за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ BG16RFOP001-5.002 подкрепа за деинституционализация на социалните услуги за възрастни хора с увреждания по приоритет на ОС 5 регионална социална инфраструктура по оперативна програма Региони в растеж. Докладва доктор Димитров. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Вие прочетахте трудното. Общата стойност на договора, няма да го чета още един път, това искам да кажа. Общата стойност на договора след сключен анекс номер 1 към него е в размер на 986 516 лева и 5 стотинки. Получен е аванс в размер на 388 496 лева и 36 стотинки. Тъй като в договора с управляващия орган няма предвидени искания за междинни плащания, само окончателно искане за възстановяване на средства, ще бъде необходим кредит в размер на 598 020 лева за извършване на окончателни плащания към изпълнителите по договорите. Към настоящия момент всички дейности и плащания по договорите с изпълнителите по проекта се изпълняват в нормативно определените срокове. Погасяването на кредита ще бъде извършено при окончателно верифициране и получаване на сумите от управляващия орган до 12 месеца от неговото усвояване. Необходимите средства по заема са предвидени в индикативния годишен разчет за сметка на средствата на Европейския съюз, приложение номер 9 по бюджета на общината за 2020 година. И към решението само да прочета на гражданите. Максималният размер на дълга е 600 000 лева, валутата е лева, вид на дълга е краткосрочен дълг за мостово финансиране, поет с договор за общински заем. След като бъде верифициран проекта и изплатени парите от управляващия орган, те директно ще отидат в фонд ФЛАГ за погасяване на дълга. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, въпроси, мнения по сключване на договор с фонд ФЛАГ? Не виждам. Ще гласуваме поименно. Актер Шакирова. Алдин Топалов. Анета Куманова. Борис Димитров. Бюлен Бейтула. Венцислав Илиев. Весела Василева. Гергана Цонева. Дарина Костова. Десислава Петрова. Димчо Димов отсъства. Диан Дечев. Емения Кубова за. Илия Илиев. И Пек Юсуфова. Мария Николова. Мехмет Младенов отсъства. Петър Никола Найденов. Петър Илиев. Пламен Белколев отсъства. Светослав Стефанов. Сейхан Салиев. Синан Самиев. Сунай Хасанов. Сюзан Мехмедова. Танер Ахмедов. Таня Станкова. Тахир Тахиров. Теодора Маринова. Тихомир Боев. Турхан Хаджи Брямоло. Хамди Илязов. Христо Стойнев. Гласували общо 30 общински съветници. Гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към следваща седма точка.
от дневния ред годишен отчет за 2019 година по изпълнение на програма за управление на отпадъците на територията на община Търговище за периода 2015-2020 година. Докладва отново доктор Димитров. Имате думата. Благодаря ви, госпожо Якубова. Дами и господа общински съветници, следващите три докладни в общи линии са отчети и доклади, които са свързани с съответните закони. Годишният отчет за 2019 година по изпълнение на програмата за управление на отпадъците. Така се изисква от Закона за управление на отпадъците, като програмата за управление на отпадъците се разработва и се изпълнява от кмета на община Търговище, като Търговище има разработена програма до 2020 година, която е приета с решение на Общинския съвет от 2015 година. Във връзка с това е решението, на основание член 21 алинея 2 от ЗМСМ, член 52 алинея 9 от Закона за управление на отпадъците, Общински съвет Търговище приема годишния отчет за 2019 година по изпълнение на програма за управление на отпадъците на територия на община Търговище за периода 2015-2020 година. В приложението е отчета, който е на програмата. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, отношение по годишния отчет и програмата за управление на отпадъците. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Гласуваме с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11, 10. Гласували за 28. Против? Няма. Въздържали се? Един. Гласували общо 29, за 28, против няма, въздържали се един. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Осма точка. Приемане на годишен отчетен доклад за 2019 година за наблюдение и изпълнението на общински план за развитие на община Търговище за 2014-2020 година. Докладва доктор Димитров. Имате думата. Благодаря, заповядайте. Госпожо Якубова. Относно приемане на годишен отчетен доклад за 2019 година за наблюдение и изпълнението на Общинския план за развитие на община Търговище за 2014-2020 година. Той се прави въз основа на Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за регионалното развитие и правилника за прилагане на Закона за регионалното развитие. Така, всяка година го правиме. Във връзка с това е решението. Общински съвет Търговище одобрява годишен отчетен доклад за 2019 година за наблюдението и изпълнението на Общинския план за развитие на община Търговище 2014-2020. Възлага на кмета на община Търговище да предостави копия от доклада по точка 1 на председателя на областния съвет на развитие на област Търговище 7-дневен срок от решението, съгласно член 91 алинея 7 от правилника за прилагане на Закона за регионалното развитие, като годишният доклад за наблюдение е в приложение. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, въпроси, мнения по общинския план за развитие на община Търговище? Няма. Гласуването е явно. С вдигане на ръка гласуваме за. 11. Гласували за 29. Против? Въздържали се? Няма, значи са гласували общо 29 общински съветници, всички са за, решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към девета точка от дневния ред. Отчет за изпълнението на програма за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2019 година и общинска програма за развитие на туризма на община Търговище за 2020 година. Докладва отново доктор Димитров. Имате думата, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми общински съветници, в изпълнение на член 12.1 от Закона за туризма този път, Общинският съвет приема отчет за изпълнение на програмата за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2019 година и общинска програма за развитие на туризма на общината за 2020 година. Във връзка с това е и решението, приема отчета за изпълнение на програмата за развитие на туризма на територията на община Търговище през 2019 година и приема общинска програма за развитие на туризма през 2020 година. Те са дадени в приложенията. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, по отчета и програмата за развитието на туризма в община Търговище, някой да иска да вземе думата? Не виждам.
Явно гласуване с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11. Гласували за 29 общински съветници. Против? Няма. Въздържали се? Няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. 10-та точка от дневния ред. Предоставяне безвъзмездно за стопанисване и управление на тенис кортове, находящи се недвижим имот, публична общинска собственост на общинско предприятие социални и охранителни дейности, град Търговище, докладва господин Валентин Велчев, заместник кмет на общината. Заповядайте, господин Велчев, имате думата. Уважаема госпожо председател, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет, колеги, в недвижим имот публична общинска собственост, представляващ поземлен имот с посочения в докладната идентификатор, находящ се на улица Цар Осигурител, град Търговище, има изградени тенис кортове с площ 3790 квадратни метра. Съгласно закона за общинската собственост, имотите и вещите общинска собственост се управляват в интереса на населението в общината съобразно разпоредбите на закона с грижата на добър стопанин. В предвид на гореизложеното е необходимо дейността по стопанисването и управлението на тези тенис кортове да бъде предоставено на общинско предприятие социални и охранителни дейности. Във връзка с това предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Общински съвет Търговище дава съгласие да се предостави безвъзмездно за срок от 10 години за стопанисване и управление на общинско предприятие СОД, недвижим имот публична общинска собственост, представляващ терен с изградени тенис кортове с площ 3790 квадратни метра на улица Цар Осигурител, град Търговище. Точка 2. Упълномощава кмета на община Търговище да извърши необходимите действия по предаване на имота на общинско предприятие СОД. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, въпроси, мнения, становища по предоставяне безвъзмездно за стопанисване на тенис кортовете? Не виждам. Гласуваме поименно. Актер Шакирова. За. Алдин Топалов. За. Анета Куманова. За. Борис Димитров. За. Бюлян Бейтула. За. Венцислав Илиев. Весела Василева. Да. Гергана Цонева. Да. Дарина Костова. Да. Десислава Петрова. Да. Димчо Димов отсъства. Диан Дечев. Да. Еминея Кубова. За. Илия Илиев. За. Ипек Юсуфова. Да. Мария Николова. Да. Мехмет Младенов отсъства. Никола Найденов. Да. Петър Илиев. Да. Пламен Белколев отсъства. Светослав Стефанов. Сейхан Салиев. За. Синан Самиев. За. Сунай Хасанов. За. Сюзан Мехмедова. За. Танер Ахмедов. За. Таня Станкова. За. Тахир Тахиров. За. Теодора Маринова. За. Тихомир Боев. За. Турхан Хаджи Брямало. За. Хамди Илязов. За. Христо Стойнев. За. Гласували общо 30 общински съветници. Гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 11-та точка от дневния ред. Обявяване на част от имот публична общинска собственост в частна общинска собственост, находящ се в квартал 4 на промишлена зона, град Търговище. Докладва господин Велчев. Заповядайте, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа общински съветници, постъпило е заявление от собственика на УПИ относно допускане на частично изменение на подробен устройствен план в промишлена зона град Търговище с предназначение за производствени и складови дейности за металообработване. Изменението е допустимо относно изискванията на ЗУТ във връзка с гореизложеното, предвид на това, че улиците са публична общинска собственост и необходимо гореописаната част от улица в посочения идентификатор да се обяви в частна общинска собственост
да се предприемат действия за изменение на подробния устройствен план, план за регулация и застрояване. Във връзка с това, предлагам Общински съвет Търговище да приеме следното решение. Точка 1. Общински съвет Търговище дава съгласие част от улица с посочения идентификатор в участъка с осови точки 299А, 300А, 300Б в промишлена зона град Търговище, публична общинска собственост, да бъде обявена в частна общинска собственост. В приложение към настоящата докладна е извадката от предложение за изменение на плана. Благодаря. Благодаря ви, господин Велчев. Колеги, имате думата за въпроси, мнения по така представената докладна записка. Не виждам. Гласуваме поименно. Като докладната записка за обявяване на имот от публична в частна изисква 22 гласа за, за да бъде взето като решение. Актер Шакирова. Да. Алдин Топалов. Да. Анета Куманова. Борис Димитров, Бюлян Бейтула, Венцислав Илиев, Весела Василева, да. Гергана Цонева, да. Дарина Костова, да. Десислава Петрова, да. Димчо Димов отсъства, Диан Дечев, да. Еминея Кубова за, Илия Илиев, да. Ипек Юсуфова, да. Мария Николова, да. Мехмет Младенов отсъства, Никола Найденов, Петър Илиев, да. Пламен Белколев отсъства, Светослав Стефанов, да. Сейхан Салиев, да. Синан Самиев, да. Сунай Хасанов, да. Сюзан Мехмедова, да. Танер Ахмедов, да. Таня Станкова, да. Тахир Тахиров, да. Теодора Маринова, да. Тихомир Боев, да. Турхан Хаджи Брямоло, да. Хамди Илязов, Христо Стойнев. Гласували общо 30 общински съветници, гласували за 30, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 12-та точка от дневния ред. Одобряване на подробен устройствен план, парцеларен план за проектен поземлен имот с идентификатор 73626.204.750 в землището на град Търговище. Докладва инженер Митко Панайотов, заместник кмет на община Търговище. Заповядайте. Уважаеми дами и господа, докладната се отнася относно одобрение на подробен устройствен план, парцеларен план за поземлен имот с посочен идентификатор, именно 73626.204.750 землището на град Търговище. Постъпил е изработен подробен устройствен план, който е разгледан и приет на Общинския експертен съвет по устройство на територията. По същество това представлява, той е предназначен за пътна връзка към отделни, към други два имота и като такъв е разработен. Във връзка с това предлагаме Общинския съвет да вземе следното решение. Общински съвет Търговище одобрява подробен устройствен план, парцеларен план за проекта поземлен имот с посочения идентификатор с площ 1,164 декара, част от поземлен имот, по-голям поземлен имот, 73626.204.745 в землището на град Търговище. И на, като проектния поземлен имот се определя за транспортна инфраструктура, именно, както казах, за пътна връзка към другите два имота. На основание член 215 от ЗУТ в 30-дневен срок решението подлежи на обжалване. Предлагам да приемете докладата. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, предложения по така представената докладна записка. Не виждам. Гласуването е явно с вдигане на ръка. Гласуваме за.
общо гласували за, да ми кажете? 12. Гласуваме против. 10. Общо? 13. Гласували против 13. Гласували въздържали се? 5. Гласували общо 30 общински съветници. Гласували за 12, против 13, въздържали се 5. Решението не се приема. Преминаваме към 13-та точка. Издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, парцеларен план за обект, резервно захранване на село Кралево от водопровода, захранващ град Търговище от язовир Тича. Отново докладва инженер Митко Панайотов. Заповядайте, имате думата. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми дами и господа, от водоснабдяване и канализация ООД Търговище е поступило заявление за издаване разрешение за изработване на проект за подробен устройствен план за елементите на техническата инфраструктура извън границите на урбанизирана територия за посочения обект, а именно резервно захранване на село Кралево от водопровода захранващ град Търговище от язовир Тича. С парцеларния план се определя трасе и сервитут на резервния водопровод. Дължината му е 226 метра, съответните сервитутни ивици, като той е разположен, засяга поземлени имоти с вид собственост, държавна, частна, общинска, публична и частна, и започва от шахта, съществуваща шахта, пресича републикански път Търговище Преслав, също така и общински път, връзката за село Кралево, и се свърза с съществуващата мрежа на село Кралево, посочен е в скицата, приложената към докладната, и с оглед гореизложеното предлагам Общинския съвет да вземе следното решение: на съответните основания разрешава изработването на такъв подробен устройствен план за този обект. И съответно проектът да се съгласува с съответните институции, а именно басейнова дирекция, АПИ, Агенция пътна инфраструктура поради пресичането на републикански път, и останалите, като се изработи в обеми задържания съгласно наредбата за устройствените планове. Това точка първа. И точка втора, да се Общински съвет одобрява и приложеното задание към докладната. Това е докладната. Предлагам да я подкрепите. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате ли въпроси? Да, заповядайте, госпожо Петрова. Уважаема госпожо председател, уважаеми колеги, уважаеми господин кмет, граждани, аз излизам тук не да задам въпрос, а да подкрепя предложените решения, като смятам, че това е пътя за трайно и качествено решаване на водоснабдителните проблеми на селата в общината. Очевидни са промените в климата на планетата, които са най-вероятно ще се проявяват и тепърва. При нас и при тези условия водоснабдяването на селата от наличните повърхности и източници явно не достига. И резервите ни в тази система са в Тича и дълбоките сондажи. Ето защо аз искам да поздравя ръководството на общината за това решение. Като искам обаче да обърна внимание, че от язовир Тича можем, освен Кралево, да водоснабдим също селата Дълга, Човчарово, Певец и Баячево, и с един нов водопровод, също между Лилък и Пайдушко, като оттам пък можем да хванем и другите села Божурка, Братово и Цветница. Затова аз моля Общински съвет и доктор Димитров да поставят приоритетно тези въпроси на заседанията на Асоциацията по ВИК при обсъждане на инвестиционните програми за бъдеще, като също използвам повода да помоля доктор Димитров да настоява пред ръководството на ВИК да намери решение за водоснабдяване на Аваново и Пробуда, защото и там също има проблеми при засушаване. Благодаря за вниманието, бъдете здрави. Благодаря ви, госпожо Петрова. Колеги, някой друг да иска да изрази мнение, становище? Доктор Димитров. Уважаема госпожо председател, госпожо Петрова,
Да, така е. В повечето населени места на община Търговище има проблеми с водоснабдяването. И много се надяваме дано да мине този кризисен период, който сме сега. Доколкото знам, в следващия програмен период по европейските програми ще има много средства точно за водоснабдяване на населените места и канализация. Така че всичките населени места са с много стара канализация, тръби от етернитов тип, където трябва да се подмени. Така че трябва да се работи там. Ние работим в момента, доколкото знам, вървят нещата за село Овчарово. За съжаление, много бавно става одобрението в Министерството на земеделието. Сега вече е цяло Кралево, ако така да станат по-бързо нещата с проектирането. В Кралево става въпрос за някакви 500 метра, мисля, че беше, говорихме с господин Миланов, така че не е проблем от финансово естество, просто трябва да се направят всички разрешителни. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Някой друг да желая да вземе отношение? Не виждам. Колеги, преминаваме към гласуване. Явно е гласуване с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11. Гласували за 30 общински съветници. Общият брой е 30. Против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 14-та точка от дневния ред. Издаване на разрешение за изработване на подробен устройствен план, план за застрояване за проектен поземлен имот номер 55201.400.84. В землището на село Пайдушко, община Търговище, докладва инженер Митко Панайотов. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. От А1 България ЕАД е поступило заявление за разрешение за изработване на подробен устройствен план. Касае се за базова станция на мобилен оператор, която се намира в землището на село Пайдушко. На скицата, приложена към докладната, се вижда точно местоположението й. При съответните параметри, изброени в докладната, и смятаме, че е допустимо това предложение. И с оглед гореизложеното, предлагам Общински съвет да вземе следното решение. Точка първа на изброените основания. Общински съвет Търговище разрешава за проектен поземлен имот с посочен идентификатор да разреши разработването на подробен устройствен план за обект базова станция Пролас. Посочени са показателите, на които трябва да отговаря подробния устройствен план, и проекта да се изработи в обеми съдържание съгласно наредбата за устройствените планове. Точка втора на изброените основания в Общински съвет Търговище одобрява заданието по член 125 на ЗУТ за този ПУП. Предлагам да подкрепите докладата. Благодаря. Благодаря ви, инженер Панайотов. Колеги, имате думата. Има ли желаещи да вземат отношение по докладната записка? Ако няма, гласуваме с дигане на ръка. Гласуваме за. Гласували за 27. Против? Няма. Въздържали се? Също няма. Значи са гласували общо 27 общински съветници. Гласували за 27. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към 15-та точка от дневния ред. Промени в общинската транспортна схема и предоставяне режима на платено паркиране, преустановяване режима на платено паркиране на всички платени паркинги на територията на община Търговище. Докладва доктор Димитров. Имате думата. Заповядайте. Благодаря, госпожо Якубова. Съгласно член 63, алинея 4, алинея 5 от Закона за здравето и във връзка с усложняващата се епидемична обстановка, свързана с разпространението на COVID-19 на територията на страната, и обявеното с решение от 13 марта на Народното събрание на Република България извънредно положение. Последните препоръки на Националния оперативен щаб, създаден с заповед номер 537 от 26.02.20 година на министър-председателя на Република България, издадени заповеди на министъра на здравеопазването, общинските органи следва да създадат необходимите условия за изпълнение на мерките, въведени от министъра на здравеопазването, и да оказват пълно съдействие на органите за държавен здравен контрол. Предвид гореизложеното, предлагам Общинския съвет да вземе следното решение. Така.
На основание член 63, алинея 4, алинея 5 от Закона за здравето, член 21, алинея 2, във връзка с член 21, алинея 1, точка 25 от ЗМСМА, член 8, алинея 4 от наредба 2 от 15 март 2002 година за условия и реда за утвърждаване на транспортните схеми, Комисията по транспорт и безопасност на движението към община Търговище с решение и член 12 от наредбата за организация и безопасност на движението на община Търговище, Общински съвет Търговище, утвърждава временни промени в транспортната схема, приети с решение 11 на община Търговище, както следва, ще ги зачита, защото гражданите може да слушат, смятам, че е добре. Да. Вътрешноградска автобусна линия 3 от ЖП гара в 5.30 до 9 часа ще се движи в интервал на движение 30 минути. От ЖП гара в 9 часа до 16 часа ще се движи в интервал на движение 1 час. От ЖП гара в 16 часа до 18 часа ще се движи на интервал на движение 30 минути. От ЖП гара в 18 часа до 20 часа ще се движи в интервал на движение 1 час. Вътрешноградска автобусна линия номер 10 от ЖП гара с интервал на движение 30 минути, вътрешноградска автобусна линия 11 няма да се изпълнява, вътрешноградска автобусна линия номер 4, курсовете от ЖП гара в 6 и 10 и 14 и 50 няма да се изпълняват, вътрешноградска автобусна линия 5 от ЖП гара ще се движи с празнично зимно разписание, вътрешноградска автобусна линия 6 по делнично маршрутно разписание няма да се изпълняват курсовете в 6, в 11, в 14, 16 и 30 с начална спирка болницата. По празнично маршрутно разписание няма да се изпълнява курса в 16 и 30 с начална спирка болницата. Вътрешноградска автобусна линия 13 ще се изпълнява с маршрутно разписание в извънучебно време. Автобусна линия Търговище Омуртаг. Курсовете от автогара Търговище в 5, 15 и 19 няма да се изпълняват. Търговище Овчарово. Курсът от автогара Търговище в 9.30 няма да се изпълнява. Търговище Миладиновци няма да се изпълнява. Курсът от автогара Търговище в 17 часа и 40 в неделя. Автобусната линия Търговище Ралица Голямо Соколово няма да се изпълняват. Курсът от автогара Търговище в 7 и 10. Автобусна линия Търговище Здравец. Курсовете в 6 и 10, 17 и 20 няма да се изпълняват. Автобусна линия Търговище Дългач. Курсът от автогарата в 11.45 няма да се изпълнява. Търговище Кралево, курсът в 16 часа няма да се изпълнява. Търговище Буховци в 15 часа няма да се изпълнява. Търговище Момино в 12.15 от ЖП гара във вторник и петък няма да се изпълнява. Така, второ, да се преустанови режима на платено паркиране на всички платени паркинги на територията на община Търговище. Настоящото решение влиза в сила от деня на приемането. Мерките по точка 1 и точка 2, предприети преди влизане в сила на решението, се считат за предприети в негово изпълнение. Срокът на мерките по точка 1 и точка 2 е до прекратяване на обявеното от Народното събрание на Република България извънредно положение. Благодаря ви. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, имате думата по промените по общинската транспортна схема и по докладната записка. Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Гласуваме поименно. Актер Шакирова. За. Алдин Топалов. За. Анета Куманова. За. Борис Димитров. За. Бюлен Бейтула. За. Венцислав Илиев. Весела Василева. За. Гергана Цонева. Да. Дарина Костова. Да. Десислава Петрова. Да. Диан Дечев. Да. Емине Якубова. За. Илия Илиев. Да. Ипек Юсуфова. Да. Мария Николова. Да. Никола Найденов. Да. Петър Илиев. Да. Светослав Стефанов. Да. Сейхан Салиев. Да. Синан Самиев. Да. Сунай Хасанов. Да. Сюзан Мехмедова. Да. Танер Ахмедов. Отсъства. Таня Станкова. Да. Тахир Тахиров. Да. Теодора Маринова. Да. Тихомир Боев. Да. Турхан Хаджи Брямоло. Да. Хамди Илязов. Да. Христо Стойнев. Да. Гласували общо 29 общински съветници. Гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги.
Преминаваме към 16-та точка от дневния ред. Приемане на общинска програма за закрила на детето за 2020 година. Докладва госпожа Рая Матева, заместник кмет на общината. Заповядайте, имате думата, госпожо Матева. Благодаря, госпожо председател, доктор Димитров, уважаема госпожо и господа общински съветници. Съгласно член 3 алинея 1 от правилника за прилагане закона за закрила на детето, общински съвет приема всяка година по предложение на дирекция социално подпомагане, изготвената от комисията по член 20а от закона за закрила на детето, общинска програма за закрила на детето, съобразно потребностите на децата и техните семейства в общината. Това трябва да стане до месец април на съответната година. В докладната записка са посочени основните цели, принципи, приоритети. В изпълнение на закона изисквания, комисията за детето по член 20а от закона за закрила на детето на две свои заседания на 25 февруари и на 9 март 2020 година разгледа представените предложения от заинтересованите институции, обобщи и представи на вашето внимание проект на общинската програма за закрила на детето за 2020 година, поради което предлагам Общински съвет Търговище на посочените правни основания да приеме общинската програма за закрила на детето за 2020 година. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Матева. Колеги, въпроси по общинската програма за закрила на детето? Мнения, становища? Няма. Преминаваме към гласуване. Гласува се явно с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11, 10, 20. Гласували за 29, против, въздържали се. Против и въздържали се няма. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 17-та точка от дневния ред. Увеличаване броя на децата в яслена група в детска градина Пчелица, град Търговище за учебната 2020-2021 година. Докладва отново госпожа Матева. Заповядайте. Благодаря ви. На териториите на град Търговище функционират 4 детски ясли и една яслена група в детска градина Пчелица. Към месец декември 2019 година тези детски заведения са били посещавани от 2081 деца. В последните няколко години се отчита увеличаване броя на желаещите родители, децата им да посещават детски ясли, свързани с повишената трудова заетост на родителите. Яслената група в детска градина Пчелица е предпочитана от родителите, защото след това децата остават в първа възрастова група. В тази връзка директорът на детската градина подаде докладна записка, в която посочва, че към входиране на докладната записка заявленията бяха 31, към вчерашна дата са били 35 заявления за прием на деца в яслената възраст и към момента в яслената група са записани 22 деца, от тях през месец септември ще останат 9 деца, родени през 2018 година, като свободните места за новата учебна година са 11, при планиран прием от 20 деца, съгласно член 57 от наредбата за финансиране. Сградата на детската градина разполага с 6 помещения за отглеждане на деца и отговаря на стандартите за необходимо пространство за едно дете, като дава възможност в яслената група да се отглеждат до 23 деца и при спазани здравните изисквания към детската градина. Директорът е приложил справка за средната месечна посещаемост в периода за месец септември 19 до месец февруари 20, която е 12,25. Във връзка с изпълнението на сроковете за подаване на заявления и с цел максимално да бъдат удовлетворени желанията на родителите за увеличаване на приема, необходим Общински съвет Търговище да даде съгласие за завишаване на максималният брой на децата в яслена група от 20 на 23 за следващата учебна година, поради което предлагам на Общински съвет Търговище да даде своето съгласие да се увеличи броят на децата в яслена група на детска градина Пчелица, град Търговище, над максималният брой с до 3 деца в група от 20 на 23 деца и настоящото решение се взема за период от една учебна година, считано от 15 септември 2020 година до 14 септември 2021 година. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Матева. Колеги, имате думата за въпроси, мнения, становища по докладната записка? Няма желаещи. Преминаваме към гласуване. Гласуваме за. Гласували за 29 общински съветници, против, въздържали се.
против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. 18-та точка от дневния ред. Връщане на училищни автобуси от училища, преимуществени ползватели, изключване на допълнителни споразумения, с които се прекратява използването на моторни превозни средства. Докладва отново госпожа Матева. Заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Уважаеми госпожи и господа, общински съветници, в община Търговище постъпиха докладни записки от директорите на 4-то основно училище Иван Вазов и от директора на 3-то основно училище Петко Рачев Салвейков. Училищните ръководства заявяват желание за промени в договорите и анексите към тях с община Търговище, както следва. Точка 1. 4-то основно училище, преимуществен ползвател на училище на автобус. Посочена е марката, модела, регистрационния номер в докладната записка. Изразява желание за връщане на автобуса поради следните причини. От месец ноември 2019 година МПС-то е в повреда, което училището не може да отстрани поради високата цена на ремонта. Автобусът е амортизиран и е преминал 10 годишният период, определен за експлоатацията му. Голяма част от средствата за неговото поддържане са за сметка на бюджета на училището. Линията, която е изпълнявала автобуса за извозване на ученици по съответното направление, е организирана и се извършва от друг училищен автобус, предоставен за ползване на училището от община Търговище. По втората точка, 3-то основно училище Славейков, преимуществен ползвател на училищни два автобуса, изразява желание за връщане на автобусите поради следните причини. МПС-тата се намират на паркинг, не са включени в транспортната схема на училището, поради намаления брой на пътуващите ученици по съответните направления. И с цел оптимизиране на разходите на транспортните дейности, и двата автобуса са преминали 10 годишни период, определен за експлоатацията им. За посочените автобуси дължимите данъци и такси за 2019 година са платени. В община Търговище са представени копия от тези документи, поради което предлагам на Общински съвет Търговище да дадете своето съгласие и да възложите на кмета на община Търговище първа точка да сключи споразумение за изменение на анекс и към договор, сключен между община Търговище и 4-то основно училище, с което се прекратява използването на моторно превозно средство с марка Isuzu модел Turquoise, регистрационен номер Т3159КТ, 32+1 броя места. Втора точка, Общински съвет Търговище възлага на кмета на община Търговище да сключи допълнително споразумение за изменение на анекс и договор, сключени между община Търговище и 3-то основно училище, с което се прекратява използването на моторни превозни средства с марка Autoyol Motor E2714, регистрационен номер 8756, 27+1 броя места, и с марка Autoyol модел E2714, регистрационен номер Т8758, ХТ 27+1 броя места. Трета точка, моторните превозни средства да бъдат предоставени на разпореждане на община Търговище след подписване на приемо-предавателни протоколи между страните. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо Матева. Колеги, въпроси, мнения, становища по докладната записка? Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Гласуването е поименно. Актер Шакирова. Алдин Топалов, Анета Куманова, Борис Димитров, Бюлян Бейтула, Венцислав Илиев, Весела Василева, Гергана Цонева, Дарина Костова, Десислава Петрова, Диан Дечев, Еминея Кубова за, Илия Илиев, Ипек Юсуфова, Мария Николова, Никола Найденов, Петър Илиев, Светослав Стефанов, Сейхан Салиев, Синан Самиев, Сунай Хасанов, Сюзан Мехмедова, Танер Ахмедов отсъства, Таня Станкова, Тахир Тахиров, Теодора Маринова, Тихомир Боев, Трохан Хаджи Брямоло, Хамди Илязов, Христо Стойнев. Гласували общо 29 общински съветници, гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Преминаваме към 19-та точка от дневния ред, а именно избиране на временно изпълняващи длъжността кметове на кметства на Кралево и Острец. Докладва доктор Димитров. Имате думата, заповядайте. Благодаря, госпожо председател. Относно избиране
навременно изпълняващи длъжността кметове на кметства на Кралево и Острец, с влезли в сила решения на ОИК Търговище, е прекратила пълномощията на кметовете на Кралево и Острец и съгласно член 42 алинея 6 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, когато пълномощията на кмет са прекратени предсрочно, Общинския съвет избира временно изпълняващ длъжността кмет за срок от дополагане на клетва на новоизбрания кмет. Връзка с скоро изложеното, предлага Общинския съвет да вземе следното решение. Общинския съвет Търговище избира временно изпълняващи длъжността кметове на кметство в Кралево Острец с община Търговище за срок от 1 април 2020 година до полагане на клетва на новоизбрания кмет, както следва за кметство Кралево Мелиха Сулейманова, за кметство Острец Виолета Кръстева. Решението влиза в сила от деня на приемането. Благодаря. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, въпроси, мнения, становища по докладната записка? Има ли желаещи да вземат отношение? Няма. Гласуването е явно с вдигане на ръка. Гласуваме за. 11, 10. Гласували за 29, против? Няма. Въздържали се? Няма. Решението се приема. Благодаря ви. Преминаваме към последна точка от дневния ред – кандидатстване с проектно предложение и осигуряване на устойчивост на проект «Социално включване на лица с психични разстройства и с интелектуални затруднения по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси 2014-2020 година». Докладва отново доктор Димитров. Заповядайте, имате думата. Благодаря, госпожо Якубова. Направо ще зачета решението. Общинския съвет първо разрешава под даване на проектно предложение по конкретната процедура, одобрява сключването споразумение за сътрудничество с партньора по проекта Държавна психиатрична болница Царев Брод, село Царев Брод, област Шумен, съгласно член 59 от ЗМСМА, гарантира спазване на ангажимента за минимум 6 месечна устойчивост на изпълнение на дейности след края на проекта. Четвърто, предоставя сграда, квартал Запад 3, град Търговище, с акт за частна общинска собственост за времето на изпълнение на проект, социално включване на лицата с психични разстройства и с интелектуални затруднения, включващ ремонт, оборудване на съществуващ сграден фонд с цел предоставяне на услугите в новото ЦСРИ, съгласно потребностите на целевата група. И пето, разрешава създаване на функциониращ център за социална рехабилитация и интеграция за лица с психични разстройства и лица с интелектуални затруднения и поддържане на услугите за срок не по-малко от 6 месеца без прекъсване след приключване на проекта. Благодаря, това е. Благодаря ви, доктор Димитров. Колеги, има ли желаещи да вземат отношение по представената докладна записка? Не виждам. Гласуването е поименно. Преминаваме към гласуване. Актер Шакирова. Алдин Топалов. Анета Куманова. Борис Димитров. Бюлен Бейтула. Венцислав Илиев. Весела Василева. Гергана Цонева. Дарина Костова. Десислава Петрова. Димчо Димов отсъства. Диан Дечев. Емине Якубова за. Илия Илиев. За. Ипек Юсуфова. За. Мария Николова. От... за. Мехмет Младенов отсъства. Никола Найденов. За. Петър Илиев. За. Пламен Белколев отсъства. Светослав Стефанов. За. Сейхан Салиев. За. Синан Самиев. За. Сунай Хасанов. За. Сюзан Мехмедова. Танер Ахмедов отсъства. Таня Станкова. За. Тахир Тахиров. За. Теодора Маринова. За. Тихомир Боев. За. Трухан Хаджи Брямоло. За. Хамди Илязов. За. Христо Стойнев. За. Гласували общо 29 общински съветници. Гласували за 29, против и въздържали се няма. Решението се приема. Благодаря ви, колеги. Поради изчерпване на дневния ред, закривам заседанието на Общински съвет Търговище. Благодаря ви за участието. Успешен ден и бъдете здрави. Да бъдем без маска другия път.